И носиш славата на новата космическата ера. Здравейте, момчета! Искам да ви съобща, че цяла България с голям патриотичен и интернационален подем следи вашия полет. Според нас на Шипка всичко е спокойно. Така ли е? Разрешите ли да лъжа? Всичко е спокойно, град Живко. А как ви оценявате българското космическо меню? Може ли да се каже, че това меню е на космическа висота? Че то удовлетворява потребностите ви, които ви имате на комплекса на живот и работа? Българските продукты, которые мы попробовали, нам очень понравились. Мы считаем, что уровень очень высокий, можно сказать, космический уровень. И хотели бы еще. Това е